Около 200 автомобила се събраха на автопротест, който започна от изхода на Видин в посока Дунав мост 2. Недоволството на видинчани е породено от лошото състояние на уличната мрежа, вследствие на което автомобилите им претърпяват поражения от големите зейнали дупки. Ето и какво казаха организаторите на протеста. Какво искате да постигнете с днешният автопротест? Този автопротест се организира от три граждански движения. Гражданско движение Аз обичам Видин, Национално движение Днес и Гражданско движение Видин. С този протест искаме да постигнем първо да изразим своята гражданска позиция за безобразията по видинските улици и инфраструктура, да опубличим пародията, наречена воден цикъл в град Видин. Протестиращите споделиха пред нашата камера, че това, което се случва във Видин, е недопустимо и трябва да се вземат незабавни мерки. Положението е направо безобразно. По принцип, аз не виждам как може да се разкопае всичко наведнъж. Има умни глави, според мен, които инженери, техници, които могат да предположат, че това не може да стане на един път. Аз съм имал възможността, защото съм бил международен шофьор и съм гледал как стоят нещата на Запад. Ние, нали, се бориме уж за Европа и сме в Европа, по принцип. И съм гледал как стават нещата. Частично се разкопава и се оправят нещата, и то в много кратък срок. А тук аз съм от миналата година съм в България, от ноември месец, и май след това почина. Не знам колко беше. Май след това малко почина. Мислите ли, че ще има ефект от днешният автопротест, и ако няма, ще продължите ли и с бъдещи протести? Еми, това е хубаво да има протести, защото все пак трябва този народ по някакъв начин да изкаже някакво мнение. Иначе как? Ако си седиме само кротко и мирно, няма да стане нищо. Окаяно състояние са улиците, просто е невъзможно за каране. Причината е в общината. И те го виждат това нещо. Ще продължите ли и с автопротестите? Разбира се. До друг.